Ajde probaj, судичката probaj. Или без, ajde. Isto je? Da? Не, то яде си ти, Злато. И дали е убава? Да? Ajde да те видим како ядеш. Беле. Бела е? Да. Да. Кръвна вълна е бела. Кръвна вълна. Кръвна вълна. Гледай сега. Нещо ти направя. Ajde. Не е интересно. Ajde. Гледай. Вкусно е? Сварно убава е? Нещо направи. Смеш. Да. И дали е вкусна? Да. И што ядеш ти сега? Кръвна вълна. Ама погледни во телефона. Машинка на вълна. И убава е? Да бе. На здраве нека ти.